Това видео е за хора, които търсят правилната климатизация, дали за кемпер или каравана, и особено за хора, които нямат климатици в кемперите. Този климатик работи в момента абсолютно автономно. Ние от сервис Кемпер Свят сме официален представител и вносител за България на климатици Терма, които работят на 220 волта, но са с инверторни мотори, които, когато стартирате климатика, достигат максималните си ватове и посредством изравняването на температурата, зададена от нас, ватовете намаляват и те достигат до около 200-300 вата. Но това не е акцента в случая. Акцента в случая е това, че тук ползваме, сега ще го стартирам, искам да видите, че няма абсолютно никакви шумови вибрации при стартиране. Тук ползваме соларна система, ползваме AGM акумулатори и 1500 ватов пълна синусоида инвертор, MPPT контролер и постигаме доста добър резултат. Климатиците са с отличен дизайн. Има Wi-Fi функция, имате функция на отопление, имате функция охлаждане, имате функция за рециркулиране на въздуха, имате функция за увлажняване на въздуха, имате LED подсветки. Много елегантен дизайн. Много лесно се работи с пуш бутони. Има сребърни филтри, които са от двете страни и лесно могат да бъдат обслужени. Благодарим за доверието на хората, които вече се възползваха от нашето предложение и монтирахме климатици. Също нещо много важно, тези климатици са само 29 кг, което означава, че не качвате огромни тежести на покрива и когато сте на път или по време на движение, знаете, че в България доста често попадате на дупка и когато падне кемпер или каравана в тази дупка, възможността и шанса да компрометирате покрива и да отидете на скъп ремонт е огромен. Така че тук килограмите са изключително правилни. Цената му е 2650 лева с ДДС. За монтаж е хубаво да запишеме час, защото записания час означава няма никакво чакане. Монтира се в рамките на един ден. Желателно е на следващия ден да се вземе, за да изсъхне лепилото. Имате 24 месеца гаранция. И най-ценното нещо, което е, че ние от Кемпер Свят изключително много държиме вие клиентите да сте доволни и да се връщате. Благодарим още веднъж за това, че ми отделихте внимание. Бъдете здрави и хубаво къмпингуване!